Здравейте, днес ще готвим ето тези лимонови картофи. Ето е и моята реакция. Започваме с беленето на картофите, които след това ще измием и ще оставим на страна. Продължаваме с лимоните, които изтискваме на фреш и също ще отделим в едно бурканче на страна. Ето така изглежда фреша. Продължаваме с ригана. Изваждаме само бодличките от самото стебълце, нарязваме ги на доста дребно и ги прибавяме към фрешът от лимон. Продължаваме с шалота, който нарязваме на половина, махаме обелките и след това нарязваме на полумесеци. Оставяме го на страна, както фреша от лимон заедно с ригана и пресните картофи. Картофите нарязваме по ето този начин и ги добавяме в тавичката. След като всички картофи са в тавичката, добавяме малко малдонска сол. Аз лично добавям 3 щипки. Поливаме ги с зехтина, който е около 50 мл. Добавяме лука, няколко стръка пресен риган. Него ще го отстраним по-късно, когато картофите са вече изпечени. Разбъркваме хубаво. Не забравяйте да измиете ръцете си доста добре. Поливаме с фреша от лимон и взимаме хартия за печене. Намачкваме я и покриваме картофите. Интересното е, че не използваме алуминиево фолио, а хартия за печене. Ето така изглеждат картофите след около 1 час печене на вентилатор на 180 градуса. Толкова ми се иска да усетите и аромата. Започваме с сервирането. Това са просто картофи, но важното е да изглеждат добре в чинията. Тази порция е за определено доста гладни хора. Докато ги чакам да се изготвят и усещах всичките аромати, апетита ми определено беше на 100%. Добавяме и едно резенче лимон. Това е самардала. Всеки може да избере сам дали да я добави или не. Аз лично доста я харесвам. Добавям си и лимончето, защото доста харесвам киселия вкус. И... това беше от мен. Благодаря, че гледахте.